Рандом. Ай, стига бе, игра, защо всеки път айсък бе, човек? Оли шит, тоя рандом е чупен. Това не е, това не е рандом. Рандом, да, и айсък. Да, заключен златен съндък още на първата стая. Мерси, игра. Оп, оп, оп. Я, от колко време съм играл айсък направо, забравих за какво става дума. Забравих как се стреля даже. Това е матрова. Стоп! Кой е това? Хайдроплан, това е хубаво, ще го запазим. Пщите, днеска тая игра се е побъркала. Ей, Фес е хубава игра, бе. Викнах Найтбот заради Линко, е главно. Нека видим какво става тук. Паец! Ха-ха-ха, не. Еми, ще вземем 20 пестинки, а? Можеше да ги направим на нещо по-хубаво, ама не ми се занимава, честно казвам, за... Да такова... Да зареждам още заре да ги въртя повече и да жертвам хелт, така че... Ау, ключ! Това е хубаво. Абе, на EA бъндала беше най-хубав според пари. За най-много пари получавахте най-малко... Аз смисъл, за най-малко пари получавахте най-много неща. Като стойност... Опа, обаче аз трябва да взема малко да се стегна. Оооо, кой е това? Синкамък. Синкамък, моля се, дай ми... Добре, на това съм съгласен. Уки бъндал, не? Фак, това може би няма да се струва. Значи, качайте да убим боса. Всъщност, защо не се пусна и картата за две сини сърца? За всеки случай... Да, от доста време не съм играл играта, сега решава да ми пуска, да ме направи лесна. Easy game. Пиу, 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 опа! О! Пиу, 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 пиу. Между другото, Лорд Мушо тръгна да прави раздаване във Facebook групата и в Steam групата. Така че, наглеждайте там от време на време. Скоро ще има раздаване на бъндали. Ами, че бъндалите не заструват кой знае колко, ама все пак има хора, които не могат да си ги поръчат и затова раздаваме бъндали. Пък и ние не сме много богати, че да раздаваме големи неща. О, хелт. Да взема ли хелта? Май ще взема хелта. Мога да вратна хелта. Май ще взема хелта. Хелта е хубаво нещо. От малък имам, обичам хелт. Също имам една бомба, може да използвам да намеря тайната стая, обаче имам много... Знаете ли какво? Изчакайте сега малко. Имам една много голяма дилема дали да въртна предмета в... Това... Ай, ще въртна... Знам, че има голден, че ще въртна най-вероятно предмета в шопа. Остава пексали, как се я? Въц! Ми ще го купя. И се надявам да ми покажеш къде ще бъдна тайна стая. Ох, сега молете се. Молете се предмета в item room-а да е хубав. Те тестове са много досадни, аз спомня къде бях в училище още. Това сутри имам два изпитания, се притеснявайте. По едно и също време. Добре, дари ми бомба поне. Поне ми даде бомба, сега знаеш кой искам? Пари. Пари, моля. Само три. Еми, три, три. Колко часа имаш айсък? Вижте Steam, трябва да пише, нямам никъде, не гледам. Честно казано. Пиу, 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 пиу. Нали нямаме черти, бе? Преди имаха ще една черта между мен и чата и изглеждаше супер ужасно. Знаете какво, вие ако се взривите ще е много хубаво. Ма че, те не са с бомбите, бе. Аз колко говоря? Няма се взривят никога. Те има мухи. Гледай го как джуква, бе! Про джукс! Аз съм тук, трябва да се науча да джуквам къде и те пича. Уоу! Уоу! Не е муха, умри! Ла бомба! И сега какво има тук да има нещо хубаво? Аз съм щастлив с този предмет, да. Приемам. Приемам дарението ти първо ниво. Това е много хубав предмет за дефенс, особено ако съберете още няколко орбитала. Още два орбитала. Се въртят адски бързо. Ай, сега го отпочнах преди... Не знам, една-две минути. О май гад, не немски, молец са. Тяло.
Аз тръгна да уча немски, бях в училище и ми беше супер трудно, не знам защо. Може би, защото съм учил супер много английски, след това немски ми беше бушит. Той не трябва късмет, трябва знания. На след един изпит най-вероятно ще го взема, обаче на другия никакъв шибан шанс. Остава в превър Ромун. Ай, влезам така. А ви знаете ли, че аз забравих едно нещо? Цък, цък. Забравих едно много голямо нещо. Което се казва... Бот. Чайте малко, че съм забравил бота. По две точки бонус на всички ще дам. Тъй като самото начало забравя да го пусна днес, защото пак имах малък проблем с началото на стрима. Айде така ще направим. Не, използвайте командата и сега само ще дам точки на всички и ще бъгна командата за бот. Всъщност не, дай да дадем още един най. Don't спам салам пълъса. Бота е спрям вече, салам не бачка. Но, спрях командата. Аз знаеш, че ще почнете да спамите, затова спрях бота. Не, бяха всички спамят се. Добре, сега да пишем новата команда, която няма да е салам и ще е... Въй, никакъв шанс да оцелите. Но, бъгнах я. Бъгнах, спрете да спамете командата. Аз се бъгвам, защото ви правите това. И чата ми се превръща в лайна. Стоп, спам салам. Оп, това не трябва да е тук. Да, всичко е наред. Всички имате по бонус две точки. И сега Frozen Skull следва се и ще... Не, и Frozen Skull и Pexel ще убиват хора. И що бе, той английски е лесен бе? Оф, тия пари не ги искам да ги харча. Имам пари. Колбас. Това е проблема, че не мога да давам точки на всички без да видите командата. Точките не може да се ги виждате, защото в момента се виждат с една... команда, която прави тителия чат в лайна. Защото всички я спамят. Да звънна на Дъки. Не, Дъки ще мръсеваш и ще изгубя тази игра, съм сигурен. Уууу, шит, сън, това е хелт. Какво предлага заведението? Това няма да се струва, ама... Това определено няма да се струва. Кво? The fuck is this? Какви бяха тия двойни мухи, бе? Това е интересно и не се е случвало до сега. Ако някой има обяснение на този феномен, който се нарича двойни мухи, моля да го сподели в чата, защото аз не никой ще представя защо ми спална двойни мухи. Също така има сърби носа. Трябва ми трета ръка! О, шит. Йес! Успях се почеша! Дъки иска да такавам, да ме саботира, аз съм сигурен. Това беше лесно. Спална ми първите две вълни едновременно. Може да взема един въпрос, може бе? Че, кое бе? С двойните мухи до сега не ми се е падало между другото. Интересно. Искаш да му саботираш, аз знам. Не ме лъжи. Демон беби. Фак демон беби. Йес! Това е слово, доколкото помня. Аз приемам жертвоприношението ти игра. Оооо, шопе! Компаса. Вземе компас. Може би следващата игра. Митака Дебест, разочарован съм от твоята липса на тролство. Ой! Сука! Защо така ма чарвате? Никакъв шибан шанс. Аз съм разочарован от липсата на хубави тролове в моя стрим. Между другото, тоя гиш, който го взех малкия черен буклук, има слоу ефект, който е много хубав. Ако вземе да вържи днеска,
Искам... Кой искам? Това даймонд с двойни пари. Хубаво ще си ги запазя. Всъщност... Нека влезем първо тук да видим какво става при вас. И Widow, а? Който ти отговори... Аз имам, имам много сквартиранти в момента. Поне трима в стаята. Ти гледай, бутнеш грин скрин, нещо обя. Не ми се усмихвай така. И те говорят, играят League of Legends. Ау! Това беше адски лесно с този слоу. Червилото даваше спиди... Оу, хелт. Оу, хелт. Стават, прямо хелта. Десъртичка. Аз предпочитам Dota, ама рядко игра. В последно време. Рейндж дава червилото. Колко годишен си? Аз съм на 15. Това какво беше, бе? Летение или кърс? Е това, е това, лявото. А, дясното, да. Плаче, защото е сам и е гол, иска да го издадат някакви демони и други такива ужасни неща в мазето ме. Кво? Кое стане, ако се на макс хилт деми... Ама не, виж, боса с, боса с маската не е толкова... Боса с маската не е труден, той е досаден. Компа ми го има под стрима, ако ме гледате в Twitch, отдолу има супер много инфо. Та няма да го взем, май. Давай, ма няма да го взем. Е, таки кърсове, дед не помня какво правят. Не. Къпето би така, брат. За колко пъти е компа? Оф, за към 1000, ма зет преди... Зет преди 2-3 години някъде. Ако гледате през Twitch, отдолу има супер много инфо там, разни въпроси, компютъра ми е така нататък. Пак ли Айсек нуб? Еми да. Дъки ма кара да игра Айсек. Заплаша ма с нож. От цялата тази машина изкарах само една бомба ли, бе? Дай един притифай, притифай, последната си... Това съм последните пари, дай притифай. Добре, това съм съгласен, поне някакъв ключ, сега ще взривя. С надежда да се върна парите, а? Силно сърце, това е хубаво. Това е хубаво. Зони на Мушо, Мушо не обича да играе. Имаш ли GTA 5? Нямам Xbox. Брат ми има Xbox, ма не е хакнат. Аз имам всичко друго, освен Xbox. Въпреки, че в момента нямам телевизор, така че... Мислихме да стримваме конзолни игри от типа на PlayStation 1, PlayStation 2 и така нататък. Проблемът е, че трябва да дам към 400 лева май за такъв, така карта, да мога да стримвам игри от HDMI кабел. И за жалост нямам тия пари, иначе с удоволствие бих стримвал игри от PlayStation 2, Xbox и така нататък. Нека се пробваме късмет. Въпреки, че съм сигурен, че вътре ще има или пари, или машина, или грид. Или предмет? Това не го очаквах! Добре, нека забавим, че тук има предмет. Кои са най-хубавите предмети? То честно казвам, има много предмети, които са ужасни. Обаче в комбинация с други предмети стават overpowered писа. Аз съм имал игри, където с един изстрел убивам бос. Фарминг симулатор, не, мерси. Да, два item room, защото има кръсва ди лабиринт. Тая ротативка за момента не ми върши работа. Аз се занимавам с тия мухи. Да, Brimstone става много overpowered, ако имаш супер много демидж стакнат. О, тия малки щитни може да ме прецакат. Добре, вече няма да ме прецакат. Бай-бай. Тоест GTA 5 също много гледам на стрима. Клипа с лазера, да, той беше опнат. Въпреки, че пълното време се набутахме адски много с демиджа на този клип с лазера. Взех един предмет, който реално ми е намалил демиджа малко.
О, шит! Това ще е забавно. И кадрите ми не са много щастливи. Не бе, аз имам грешни... Ама не забравяй, че аз даже картата да кажа, че 360 лет доставката ще излезне, бая. Играеш ли? Уоу! Не, избягам да играем емота. Единството е ММО, което ми хареса в последно време, беше Guild Wars 2. Защото беше малко по-различно, мен че не обичам много ММО-та. Много време отнемат. Много гриндене, аз много мразя гриндене. Опа, то пак. Но защо бях ударен от паяче? Battlefield 4. Аз от последния бъндъл си взех Battlefield 3. Така че, не всъщност, Battlefield 3, да, Battlefield 3. Така че най-вероятно ще играя него. Battlefield 4, не знам дали ще мога да се я купя или да си позволя апгрейд на компютъра. Това е един от големите ми проблеми, че когато GTA 4 излезне за PC, най-вероятно няма да мога да я подкарам. Така ви GTA 5 колко раз. О, шапката на папата! Митре! Блеснати сме. По-голям шанс за Angel Room, което значи по-хубави предмети най-вероятно. Сега нека да отидем да фармим неща. Secret Room бях вече в него и там има предмет, който ще трябва да въртна по-рано. От Повриф съм. О-о, то е досаден. Ей, това много го мразя, когато се стрелни в краката! Motherfucker! Лагане от мене, нямам дропени кадри! Обвинявайте Twitch! Обвинявайте Twitch или гаден флаш плеер или не знам какво. Интернета си. Лага от мене може да дойде само ако дропе кадри. Аз имам точно 0 в момента. Кое значи аз съм перфектен? Златен съм днес. Мушо, ако започваш. Йо. Оп. О май гад, като слово на първи, всички други зад него се словат. Не, аз реално ако събера донейти няма да скупя Battlefield, по-скоро предпочитам да си апгрейдна компютъра и да взема някаква капчер карта за конзолни игри. Сега, чакайте да си пробваме късмет. Дота я стримам от време на време, просто в последно време играх толкова много, че ми писна, в момента чакам да излезе нов герой. Аз не знам виждуто в GTA колко бързо се валят парите, аз на стримите не завлязах въобще колко пари валят. Клик! Въртнахме играта. Нам бро може да оставим джойстик. Epic Fetus! Еми, вече мога да играем с курсор. Вече сме overpower писа, защото това е края на играта. Физи знае, той затова написа GG. Това е една от най-опната. Всъщност това е май една от най-опнатите стрелби. Не знам дали е най-опната, защото не знам колко е максимум скейлинга на демиджа. Обаче е безплатни бомби. С 5 квадратлона демидж. Така че... Комто ми май стотинки. Енче за Dota аз често я стримвам. Просто в последно време малко съм се отказвал. Малко почивка, защото имам много игри за върткане. И в последно време не стримам толкова много. Чакам да излезам новата игра, например Течис или Командъра, който доколкото разбрах ще е женски. Мене фитъсът, последните ми роднове са пада супер много, не знам какво му става. И защо се случва така. Играта днеска е много щедра. То рън е overpowered рън. Значи играта, видя че не съм играл от много време и реши да е много, много, много милостива. А Secret Room-а вече бяхме, нали тук взехме фитъса. Сега търсим супер Secret Room-а. Кое е това? Fuck this. Ох, се пасарва още по-зле. Добре, това беше прецакано. Имаме шоп, така че най-вероятно няма да изхарча парите на ретивките. Давай сега ще отидем. Той няма къде да бяга, тоя рум. Иска, не иска, ще отидем при него.
момента търся друго, търся супер тайната стая. Може да е Angel Room. Всъщност никакъв шанс да е тука. Има шанс да е... Там? Да, ето къде. Сега паяц. Хапчета. Не. Няма да рискувам този път. Днеска е пусимот, никакъв шибан шанс да ям тия хапчета, при положение, че съм толкова здрав. Не, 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 тия хапчета може са много големи минуси. Че, за кое става дума, един се мъча да го мине. За кое става дума? За леви ли? В Steam или? Аз се бъркам, защото не мога да прочета всичко от чата. Имаш ли гъджа? Имам гъджа. Имам джиджи, упа, гъджа. Синусърце. Не знам защо, когато мерника мине през... О, май гад, тия ще са нюкнати. Когато мерника мине през огън и се чува пържен звук. Тук още пребах съндък, аз съм тъпо копеля. Ари не. Сега грид вътре ли се? Кирка. Фак кирка. Хабит! Не, това ще го купим обаче. Шит, една стенка не ми стига! Фак! Защо винаги си опнявам никой да е между другото? Сега трябва да заредя още един път Зара. Да, пак имам стрелбата с бомбите. Шибане епик фитъс, не знам защо ми се пада толкова част. Златно лайно, точно което ми трябваше! Не, лайно, защо ми дава този тринкет? Трябва ми една шибана стотинкава игра. О-о. Бомбите в момента са адски неценни за мен. А, може да го кача всъщност. Не, червените... хапчетата винаги са различни неща. Ди хапче и залай. Нямам... Трябва ми една шибана стотинка игра. Една! Една стотинка, моля! Или един ключ. Съгласен съм на ключ. Не, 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 не! Има искар. Мърфъкът! Един ключ. Сега, една стотинка съндък, молята? Една стинка? Това не е стинка! Джъджмент! Джъджмент... О, не, чакайте, чакайте малко. Ние забравяхме едно нещо. Имаме машини. Има кю в лигата? Троугейм ностинг. Вярва си в извънземни духове? Не. Аз мисля в извънземни, то това е едно... Как да кажа? Дали има извънземни шанса? Като шанс е голям, обаче... Не съм виждал извънземни тук. Знам, че имам да въртя два предмета. Обаче, кой да въртна? Чува се дали да взема то или... Не знам. Този съндък не трябваше да го ебавам така. Това ще го взема. Пушпина, между другото, в момента е супер useless. Че те да въртнем това? Ох, това знам какво прави, обаче... Това знам какво прави, обаче... Искам да го... взимам, бе. Дай видим какво стане така. Шиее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 ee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 
беше гадно. Пребахме се. Трябваше да го взема всъщност. Тя му се взема стотинката. Counterfeit penny. Шанс за двойни пари. О-о. О-о. Не, защо едваш могъл? Много се умазахме това. А, той има два боса, бе. Не, имам много неща да въртя. Имам да въртя златна стая и айтъм, и супер тайна стая. Така е, тайна стая. Пре това бос ще е много лесен. И някак си успях да се начукам. Сам да се го начукам. Хелт, ама го на байдис, хелт. Ама го на герет. Хелт из гуд. Телеската се бъгна. Не е досаден бос, не, не искам кончето.
О! О! О, шит, без хелт! Маснеш та кончето! Конче, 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 конче. Кончето не може да се върти на нищо, доколкото спомня. Така че ще го заебем тук. Не, не, коня някак да се въртне. Доколкото помня, коня може да се въртне само на кон, то от тия бъгнатите предмети, които не могат да се въртне на нищо друго. Другия предмет беше месото. Cube of Meat, когато се въртне става на Cube of Meat винаги. Обаче аз имам една много тъпа идея. 10 бомби! 10 бомби, бе! Щом кажеш 10 бомби, е бал съм майката, поне мога го взема. Писна ми. Също вземам една идея. А да, Little Steve май не можеш да се въртне, винаги ставаше на Little Steve. Сега сме много ядосан пич с монокъл, шапка и чанта. Имаме чанта, която се мята от ляво и надясно. На едното на другото рамо. Обаче аз знам едно нещо, което ще го направя, въпреки че е много тъпа идея. Защото е много разкарване за нищо. Обаче ще го направя. Конче, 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 конче. Тяме да вземем шиване чест, дед пребахме. А, чакай, кюбъв ми ти бях въртнал тогава за вилица. Сега вземем този чест. Две бомби. Как си днес? Супер! Утре трябва да става малко рано, ама. Имам да правя ни крипове, защото нямат 1000 часа. Ама! Fuck this shit! Я, имам толкова предмети за върткане. Опа! Искам да бе тоя Challenge Room кафе. Ама не искам коня! Коня, за коня трябва да остава зара. Факт, това не мога да се отворя, ако не съм нацелен на хелт. Еме, сега исках да видя. О, fuck! Та е гадно. Space. You mean this space? Уии! Ще ми даде 5 бомби. Ама не ми трябва бомби, бомбите са useless. Аз имам шиба на стрелба, стрелбата ми е бомби. От гледна точка на статуя, коня се струва повече, защото летя, само заради летенето се струва. Иначе от гледна точка на зар и възможности зар има много по-голям шанс да стана опнат с него. Айде да отивам на следващото ниво. Чушки? Не. Ся, отиваме към... шибани мухи. Четен бро да ми има така. Fuck you! Това беше movement speed. Искаме ли movement? Искаме movement speed. Уууу! Трябваше да не пада така! Изпъхъбих се пълни сърце. Сега сме по-бързи. Това е хубаво. Аз почему съм бърз, като игра с тази стрела, обаче, защото се случва да се нацелвам сам. Имаме пирс, имаме демидж, имаме всичко, което може да искаме. Оп! Даже имаме карта. Оп! Имаме мозъци. Ноп, мозък. Ноп. Добре. Добре. Hello, Haskara, какво са? Какво е това? Деловър са? Ми ще го оставим тук. Запомнете, че имаме две сърца тук. Какво става тук? Това е Sacrificial Dagger. Знам дали го искам. Да, аз мисля, че не ми трябва. Защо бе? Това не бе дагъра. Айде ще вземем дагъра. Брой се за орбито. Чай, това физиономията ни от дагъра ли стана така? Сега ви изглеждаме още по-психиаса ли? Поинг. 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 В момента сме бая overpower piece of shit. Аз не мога да представя да умра в момента. И сега гледайте, умрам. Какво става да? Какво става девилке? Девилката. Overpowered piece of shit. О, oh, shit!
Е, тя с много ги мраза, защото стават кръв, когато боли. Освен ако не летите, тогава не е проблем обаче. Ще се остава пушпина. Само и само, за да имам по-голям шанс. За карти. Защото картите в момента са хубаво нещо. От Докфу, дали така стана? О, бум! Чекайте, ние не забравихме да търсим супер тайни стаи, бе, хора. Що никой не ме напомня, бе. Кво е това? Хайдроплант. Yes, сини сърца. С тази карта. Та карта си взимаме още, докато не съберем пари. Пари от спонсори. Имаме само 3. Ох, това направо майнтон. Естествено, смогаш ли да му дам хелт, като се замисля? Не трябваше да го убивам. Това беше грешка. Не! Та-да, хелт. В края на всяко ниво ще вземам хелт, това, че не го искам. Майнтон. Мен не ми трябва хелт. Остатък. Грит! Буклук такъв, дай ми намаление! Намаление! Yes, грит! Та стълба, знаеш къде може да се завреш игра? Май ще взем. Магия свет всеки път, когато мините ниво ви дава по едно бяло, бяло сърце, кое за забравих на миналото ниво! Еми! Магия свет, когато всеки път мините ниво ви дава едно бяло сърце и ако случайно мините нивото става бяло сърце, бялото сърце става на червено сърце, кое значи ви дава едно максимум хелт. Обаче аз забравих, че на едното ниво изпуснах едно червено сърце. Е, така ли, бяло сърце. На едно от миналите нива. Верно го бяхме видяли и не го взех. Беше за... само с една бомба. На една бомба разстояние. С трента. Йее, вече сме големи. Ой! Езика на Джудас и той не ми трябва, вече е късно. Всъщност не е толкова късно, така съм сама. О, шит! Сам се целя. Та карта, сериозно ли? Трябва да се връщам се назад. Изи бос. Не! Ай, ще взем кола. Митреле! Оу, е! Реликва! Оу, е! Сини сърца! За всички! Оу, е! Експлодираш чешетния! Слушайте какво правите синото... синото кръстче прави точно е това, дайте в центъра на екрана ми. Да, сини сърца. След трябва да си взема картата, без да се нацедя, по възможност. И... да, това е айсхон. Майнкрафт, не знам кой ме пита да, защо не игра. Защото съм го играл много, аз играх Майнкрафт в алфа версията. Купих си го, когато беше алфа. Нямаше още крафтинг, нямаше безкрайни нива. Тогава си го взех и го стримвах в livestream.com с резолюция 640, не нещо си 400 битрейт. На някакия стрим, почти можеше да различавате какво става. Това го стримвах през 2010 май, не помня. Трябва да видя. И рекорда на хората в стрима беше 16 човека. Yeah! Цяло лято само Майнкрафт стрим. О, маски. Ех, то пък ще ми скокне на веждите, без да го видя. Shit. Трябва малко да почна да внимавам. Не! Оу, yes! Това е... Shit, нямам пари! Fuck! Не, ще намерим пари, няма проблем. Сигурен съм. Сигурен съм, че ето тук има пари. Да, fuck! Сериозно ли е така? Това не са пари. Това са сърца. На Don't Starve, не знам. Излязаха нови и интересни апдейти, обаче чакам да му обземи манията. Оу, шет, ако спра да се самоубивам, ще е хубаво. Защото последните 3-4 удара ям само демедж от себе си. О-о. Не, не го ще това. Ла бомба! Уууу, шит сам. Кво предава заведението? Бомби, не. Overpowered! Това е много здрав предмет, който ако го взема всъщност ще е много хубав, защото спаун... Всъщност това сега ако го взема... Това сега ако го взема... Знаете ли каква е тайната? Този предмет, когато го пуснете ви отрязва... Реже ви главата...
Вие буквално ставате летяща глава, а тялото ви обикаля стаята и бие по нещо, но... И... всъщност... Ако купим хабита от шопа, всеки път, когато на ударят два пъти, ще може да пуснем още едно тяло, кое значи на последния... На последния бош може да сме спалнали 5-6 тела, които го бият. Обаче не искам да го използвам, тъй като имам бая демидж. Също имам бая демидж с това оръжие. Иначе за GTA, това, което видях от стримовете, ми хареса адски много GTA. Ще замести Зара. Зара го искам. Зара предлага избор на предмети. Защото ако остава Зара, съм сигурен, че играта ще почне да ми дадат тъп предмети следващите всички нива, да. Оу е, само още една стотинка. Give me money! Hola, hola, make dollar. Това не е стинка, това е сърце. Игра. Добре, това беше гадно. Не, защо? What is this? The stars. Nope. Неща. Пробвай Adblock, ако имаш проблеми с това. С рекламите. По принцип гледам да не ползвам Adblock на сайтове, които предлагат съдържание безплатно от типа на Twitch, защото все пак Twitch трябва да се плаща за сървърите. Обаче не са някои хора, разбрах, че имат проблеми с тия реклами. Дията, а? Ти ме вземем хабита. Яп, аз вече съм точно толкова пърти. Поне съм бърз, вече мога да обикарвам из нивата супер бързо. Жум, зум. В тайната стая, не знам, все още на мен не съм влезнал там. Тим към шопа да се взема хабита. Всеки път, когато му от... Сега, ако ме ударят два пъти, ще ми се зарежда Зара, което ми дава безкрайно много опити за въртене на предмети. И ние между другото отгоре не бяхме взели предмета, нали? Ко бе, дъки? Що съм тъп човек? Ко съм направил пак? С какво заслужавам това? На колко си? На 15. Безме монахиня, да. Когато на ударят не се зарежда активния предмет. Fuck the police! Трябва е така нежно да убити паяците. Упс! Струва ли се да се разковам живота? Явно да. Ба! Всъщност... Знаеш какво, майната е на тастинка. Какво съм ти купил? Хил. Няма бараш хел, тоя хел ми трябва. Това е моята кръв. Чакай малко, покажа, че е твой. Баба каза, че това е моя хел. Един пи хела. Какво ще правя без хел? Ес, взе го! Косатка. Fuck you! Ни! Има оцели! Заради Зара. Не, че съм с косатка. Не! Коя ти е любимата игра? Труден избор. Сега чаленджерума. Чаленджерума е не толкова голям проблем. Опа, чайте. What? Ние сме тук гейминг хаус, ако случайно се чуете защо се чуват странични звуци. Тук е гейминг хауса на Voodoo Heads TV. Това въобще не се струваше. За една бомба. Абе, нещо взе да се лагва това, бе. Супер много хел жертвам за абсолютно нищо. Знаете какво аз забравях, че ще бъде ми айтеме заради ден? Защо не си на... Аз даже не знаех, че е днеска ли е? Затова не съм там, забравих кога е. Кога сме днеска? Ми явно е днеска. Забравих, че е днеска. Иначе носках кока-кола. Как да стримам на Windows XP? OBS? Фак, това не трябваше да го взимам. OBS! OBS, в сайта имам гайд, отдолу под стрима също има... гайд. Забил! Чакай, what?
Не мога да пусна, тъй като няма таргет. Това е гадно. Кога изпуснах на енерджи? Кока-кола. Нещото. Кока-кола нещото. Е, защо ме питате такива неща? Къде съм роден? Къде живеят? Еги, не искате ли? Фирмена тайна е. Сини сърца и пари и ключове. Holy shit! Аз съм щастлив. Само, че няма зар. Няма зар! Няма зар. Защо няма зар? Сусус, мога да направя и това. Чекайте, има ли къде си жертвам? Ейме. Мога да направя и това. Да се надседя два пъти и да отида. Колкото се среда, не помня. Бях малък. Сега сме дебела мунахине, малко по-бавна. Но това не е проблем. О, лишит, колко хилт събрахме. Сега ако намерят чичката на гъпи... Също, знаете го, си пробваме късмета. Дай ми неща, малък просек такъв. А не, някой ми е посна цялото инфо долу. Не! Това е супер опна тайтъм! Какво правиш това, бе? Как ти иде? Опс, чете, аз не гледам картата, само хоря. Играй караоке парти ли? Даже не съм чул. Вижте какво правя сега. Гледам чата и хора влизам в стени. Да, отивам направо да унищожа босса. Ей, това е много опнат айтъм, защото прави това. В смисъл, вижте колко бързо се използва. Може да го изстрелвате наляво надясно. И спира стрелби и прави много демидж. И като цяло е много хубав айтъм. Не, аз съм на 15. Иначе това скок колата забравих чисто. Ето предвид, че утре може да спра стрима малко по... рано. Защото е... Или да спра стрима утре по-рано, или да не го пускам въобще. Може мушо да ме замества. Защото ще... излизам навънка. Аз познавам хора, ето на 16 имаха и така брада, бе. На сел! Хапчета! Аре бе, хапчета! Ко толкова лошо може да стане? Ки сте хапчета? Бомб сърки! Fuck you, имам 27 ключа! 26 ключа вече! Кой е това? Телепилс! Ху! Ху! Телепортираме извън бос! Не ме интересува, без това нямаше начин да излезна. Аз верно като бях на 15 познавах хора, дето имате такава брада. Къде е коледа? Оп! Та бомба не е важна. Митреле. Какво прави това сега? Бат трип. Е, това беше хубаво хапче. Какво прави това? Тирс даун. Е, ми много не ме интересува, ама... Е, ще вземем меса в спец, няма да ни трябва толкова много пари. Библията, а? On the wings of an angel. Вече летим, но само за тази стая. Библията е много хубав предмет, използвате ако стоявам, че ти присейдам. Аз ли? Аз още не съм влезнал в пубертета, затова нямам брада. Това е всичката брада, която имам. О, май факинг гад! Вижте нивото! Вижте мапа! Кърса в дилабре! Вижте шибания мап! Шибания мап! Пиу! Пиу! Опа! Къде е, Wisp Chaos Knight е напълно нормално да раздава ганко, е смисъл, това е най-бушът Wisp комбинация. Да, турнирите Wisp Chaos Knight му нарете на 65%. Знам. Само Chaos Knight е 40%. Мани, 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 мани! Какво става тук, е?
Не, не го ще това. Искам нещо друго. О, ще е Локи. Може да взема тоя айтъм между другото след време. О, не, те копър зачажват. И ми падат кадрите! Плана им работи! Да ме саботират с ниски кадри. О-о. Окей. Сега отиваме пак да въртим предмета. CSGO кейс ли? Кейса може да се отваря на CSGO без... Някой да ми каже какво правиш или лавата с принцовка, защото не помня. Ма ще я взем направо, бал съм. Speed plus damage, окей. О, да, сещам се какво правиш. Сещам се спалмат 3 вълни босове. Не че е проблем. Оп. Опа. Бай, чеби. Чеби, ала да си хапнеш бомбичка, пич. Не бе, защо не оцели бомбата, ала? На, папай, папай, баба. Бомбите са ми напълно useless в момента. Какво беше това, бе? Бад трип, това е хубаво хапче. Това е хубаво хапче. Цял ръст. Аз съм само... Гледали сте Cow and Chicken? Нали знаете как майките и бащата само крака и до кръста и нагоре няма нищо? Аз надолу не съществувам. Също така като правя... Holy shit, бъгвам се. What the fuck? Ето вижте, ако маха много бързо с ръката, ставам прозрачен и отзади се вижда черепа зад мене. Побърквам се, айсте толкова. Стига толкова побъркване, моля. О-о. Че, какво? This is not good. Нацедих се за нищо. Не знам как се отключва. В смисъл, доколкото помня на предметите на Team Fortress, или се падат на рандом, или трябва да се купят от шопа. Ако ме се падне втора кана, мога да ти я тредна, нямаш проблем. Златни ключове, викаш. Ном. Сейтън е лесен, аз затова не отивам пред него, не е интересно. Любим ми мов в Майнкрафт. Най-вероятно прасие. Защото гледа като пълен ретард. Ей, е вкусно. Delicious bacon. Търсим предмети. Не. О, шит. Ай, стига ме удра, бе. Писна ми. Имам 29 ключа. Чакайте, ние не търсим супер тайна стая. Защо забравяме този факт? Всъщност тук ще е адски трудно да я намерим, защото нивото е огромно, ама... Какво беше това? Не знаем кой е това. Рейндж ап. Ху. Не че върши работа, ли? Паяц! Добре. И тук няма супер тайна стая. Не, няма да правя повече модератори, толкова модератори стигат. Кога ще цъкаш Team Fortress 2, може би по-късно. След Торан, ще видим. Супер тайна стая, здравей, как си днес? Вилица, може да се завериш в тая вилица. Колкото повече предмети събирам, по принцип ставам толкова по-здрав. Въпреки че има предмети, които реално биха ме преебали в момента. Като демич, например. Има някои... Имам други рънове, където съм разчитал само на факта, че не трябва да взема хелт. Тук ще влезнем малко по-късно. Също това моя брат, направо ще го сгазим. Защото не ми се занимава с него. Също така, не се е паднал нито един аркейд. Торън, не сме видяли един аркейд. Което е досадно, че казвам, защото имам бая пари. О май гад, не! Не! Това е много тясно! Много тясно е за двама дебелаци тука! Добре. Не изгубих нищо. Взех ключ, който няма да използвам. Боли ма тръбата. Много. Какво е това? The World, да? Стана монахиня с тумори по лицето. Между другото, героя ми на тая игра изглежда много по-зле от това, много по-грозен. Еми, значи с Дрейк няма спиш повече никога. Това е.
Оли шит. Добре бе, оп. Чайте първо. Знаеш какво, ще го убием тоя пич. Тия сърца са лесни работи, като нямат маски зад тях. Тия ключове, тая игра ги раздава кът, не знам. Ама аз нямам против да обикарам още тия стаи. Защото взем, опа. Хиляда хиляди сини сърца, също като тоя пич. Тоя пич! Не, бос, о-о, той пуска червичета, бе. Герой ми не е чак толкова грозен, колкото е бил. Лека нож, бегател. Той да ме страя се да ми гръмни бойлера. Ами, смисъл, замислил съм се какво ще стари, ако ми гръмни бойлера. Обаче се надявам, че няма да гръмни. Статистически шанса да гръмни бойлера ми е много малък. Ако гръмни и съм вътре при него, ще ми стане малко тъпичко. О, то шибан бос, как матронно тръгна да бяга директно към мене. Това е най-жалкият бос между другото. Пожалък бос, това не знам дали има. Бе, няма ли някакъв начин да намерим някаква стая с предмет, бе? Нещо, някаква стаечка, съндък златен, така да дадеш игра, още предмети да връткаме. Защото имаме зар. Дай повече предмети. Смисъл, винаги може да сме по-оверпауърд. Ла бомба. О, шит, той не умря. Е, дагера го уби, браво. Може да не го иска да му пречиш, добре бе. Любов моя! Те са на нос! Разтворява носа си и изиря някакъв хубав предмет, моля. Напълни са повече, не можеш повече от бомба, сигурен съм. Хелт, например, хелт. Хелт или каквото и да е друго, в смисъл предмет да е. Предмет на педестал. Това също се приема, това е хубаво нещо, сърца, да, сърца. Само сини да са. И сири нещо хубаво! Кое е това, което ми даваш? Това са две сини сърца. Златен да е твоя анус, малък бегър. Сега и сири нещо по-хубаво, ако можеш. Това е лошо нещо, това такива неща не трябва да пускаш повече. Аре бе, предмет! Ключ не? Сино сърце. Предмет. Ако ми свършат парите, ще си ги взема. Ако парите ми свършат, ще се бъдеш взривен. И пак ще дадеш предмети. Аре, запек ли имаш? Не е ключове. Как ми дадете ключове там? Не те ли боли? Последната стинка. Нашко. Аз ще намеря още. Ще намеря още шибани пари. И ще измъчвам. Ще давам пари, докато не станем тъп. Кое е това? Още сини сърца. Леле, нас хелта ни стана 5 милиарда, бе. Емпрес. Това даже не помня какво правиш. Или всъщност... А, имаме една стинка от някъде! Купеле! Fuck the police! Кой е това? Кой е това? Това е хубава карта. Това е нещо, отвоява нещо. Какво отвояваш ти? Какво си ти? Two of Hearts. Това какво правиш? Какво правиш импрес, бе? А, бота не бамва, бота бамва за 10 минути. В колко ти се лягаш, готик? По принцип рано към 2, последните дни към 6. Което е проблем, като трябва да ставаш в 8. Не, ще убим бос. Какво правиш емпреса, бе? Всеки път забравя. Кво? Не, аз не мога да повярвам, че тоя бос е тука. Чакай, тоя бос не съм го виждал от никога. Тоя бос не съм го виждал от към 200 игри. Спаунът. What a horrible night to have nuclear bombs is атака. Не мога да повярвам, че ми пусна тоя бос. Мисо! Сега ще гледаме, лошо май. Също така, туморите ми... Майнта ми на хапчето, те даже няма да цедят до толкова. Айде, ка нож с дрейк. Яки расти. Те са на бая време и на камерата изглеждат по-добре, отколкото са в реалния живот. Честно казано. Майнта ми на хапчето.
Annihilation! Чакай, колко демидж правим ние, бе? Бос, ти си в много лошо положение. Шет, успя да скокна. Еми, това е много лесна игра. Това е лесно. Easy game. Ой! Да бе, за едно хапче не умрем тут. Тя даже няма мутна цвета, аз сигурно имам 40 сини сърца вече. Какви оценки имаш? Не имам тава разни. Holy shit. Риба? Не, мерси, риба. Не ще имам риба. Котика. Тристинки. Готик тенки ти офиса пускал си. А, пусках преди време, сега не знам как става нещо, ще на копче. Не, бос! Не, бос! Не! Не! О, шет. И сини сърца. А, тия сини сърца. Тая реликва са попърква, бе. О, шет, тия са много досадни. И какво предлага заведението? Си в чест, ноп. Това е проблем. Всъщност не е проблем, аз бях забрал. Че имаме телекинеза. Бомбокинеза. Силата да предместваш предмети с бомби, които спамваш с мозъка си. Надо тяме направо към боса всъщност. Или всъщност да търсим. Не. Няма да тяме никъде. Първо, ето къде има ли нещо? Няма нищо. Хубаво. Значи ще намерим супер тайната стане, ме интересува. Айсък върси с Клод. Еми, Клод съжалявам, бро, ама много боля. Бърн пени, а? Бърн пени е най-лошото нещо, което можем да се падне. От всички пените. Кой е това? Маджишън. Самосочващи стрелби, ви каша. Затворихме очите. Той ни вършат работа. Стоп, спам пълъса! На какво система играете, бойлер? Това го помня. О-о. О-о. Окей. Два грида. Намаление. Но! Хапче. Оу, шит, това ще е хубаво. Това ще е хубаво, но не в тази ситуация. О, още два грида. Гридове, как е? Стоп. Стоп. Още едно намаление за въртене. Касатка. Червени сърца. Червени сърца. Това хапче е хубаво, защото рестартира нивото. I'm going to play cookie clicker. Аз не съм играл, между бях остава афка. В коя става да влезна? Тук ли? Нали влезнахме, имаше 3 стинки. А виж го това кафе, гуркичка самотен. Чай минем от тук. И мухи, мухи. Е, не можа да ги направя. Не можа да направя комбото. Комбото, всъщност. Ой! За малко съм убия пък. Опа, бос. Бос! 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 Чао, бос. Беше приятно. Сега се връщаме да въртим намаление. Не знам, че имам да въртя, за да се връщам. Най-вероятно ще извъртвам и хелта, ако не се падне нещо хубаво. Това хапче е хубаво, защото рестартира нивото, но... Ай го взем. Това е най-кейтим в играта. Изирте лайно, дипуп. Това предмет е пълен шит, буквално. Ама той не знае, че аз мога жертвам хелт, бе. Мене ми пука толкова много за хелта ми вече. Blast Radius. Това май са... Blast Damage, това май са стаква с бомбите, които падат от небето, не съм сигурен. Чай да пробваме. Я да видим. Вижте ни лицето вече, супер крипи изглежда. Чай ще им да заредим Зара по нормалния начин. Да не жертваме повече хелт. Въпреки че имаме много хелт, не е хубаво да го жертваме така за нищо. 37 ключа, викаш, а? Я да видим кой има такъв. Бомби и ключове. Шит не е. Вау. Чакай, тук вече бяхме, бе.
ти загуби тайната стая. Не мога. Не, не мога да загубя тайната стая, бе. Аз мога да влизам в стаите колко пъти искам, смисъл в тайните стаи. Аз не имам бомби. Дай това ме ударя. Мерси, игра. Много съм щастлив. В смисъл, ако говориш за тия стаи, е тия стаи, аз мога да се влизам в тях колкото искам. Как съм ме загубил, бе? Не. За това ли говориш? Това? I'm a firing my laser! Блър! Тайните стаи не се губят, бе, хора. Те си сидят на мапа. Чай, само да видим какво става тук. Се жертваме вече сърца. Ако имахме летене, ще е по-лесно, ама. Кома, така сега залагам на бомби. Не, мухи. Е, става. Давай, зареждам сам като влезна тук. Съжалявам, че въртя толкова много, ама. Не знам, ма няма да намериш повече. Ху-ху. Що му кажеш? Оп. Оф, отказвам се. Ще убия Айсък. И ще видя. Дали ще го въртна още. Бахтя мухи. Абе, имаш много неща, които не въртнахме, обаче това не е проблем, тъй като така ли не че изкарахме 5 милиарда предмети. Айде да убим Айсък. Това са legit tactics, които научих във Виетнам. Това ще е много скучно, съжалявам, но... Така става като си опнат. Та игра реши да... играта реши да ме направи опнат. Оу, шит, за малко да се на... Чукам сам. До така бяхме. Тъмно спомислих, че не ме бяха ударени, както да. Не! Всъщност! Майната много е предмет! Да, свита се твърде лесно. Кво има тука? Не. Кво има тука? Но... бива ли така, бе? Упс, грешно копче. Бом сърки. Ми въртим всичко. Лъки фута. Дисзарче! Е, хубаво. Раздаването не е пуснато още. Не, окото съкс. То честно казвам всичко в тази стая секс. Кръка е хубав, ма вече не е. Зара е хубав, ма вече не е. Това червеното лайно е хубаво, ма вече не е. В смисъл всичко е... Прекалено е късно за повечето от тия предмети. Тъй като на това ниво няма ми свършат никаква работа, ще гледам да намеря някакъв... Hollow of Lies, мухи. Pretty Fly, някакви такива неща. Точка това хапче също е useless. Ми не знам, ще си помислям. Може да е сега, може да е после. Само трябва да обещаете да не крашнете бота. Не! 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 Но пълъса. А че има да въртим пак. Кво е това? Какво е това? Two of Hearts. Ще го вземем, не че ще го използваме. Последен път го крашнах с много спам. Пак не се струват. Тръгвам към боса, майното му на всичко друго. О, шит, два супер лъста. Чекай, тук има някой. Мани, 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 мани! Опа. Колко стои един тикет? Различно е според раздаванията.
Какво прави кръста? Кръста ми дава сини сърца на всеки 4 или 3 стаи, не помня вече. Още те спамаха трол бомби. Трол бомби! Самосочващи трол бомби. И още едно сино сърце, което изгубих тази стая. Айде да отидем да въртнем още един път. Това са майките. Сега ще се режим. Отиваме направо да чупим боса, не ме интересува. Искам да видя нещо. Ако не се беше паднал детонатор, ще аз съм щастлив. Защото имаме много бомби и много демидж, можеше да го направим. Да го убим боса на един път. Ще е забавно за гледане. Или да се взривим компютъра, това е също друга опция. О, ще ти умрат бавно. Ще ти пробвам ако стане. Не, всъщност въобще не да. Ако направя така, ще си жертвам малко хелт за демидж. Обаче дали става повече демиджа. Кадрите ми падат! От тия мухи. Кадрите ми падат! Опа. Опа! За да стигнеш чест, трябва да убиеш Айсък и да държиш полуроида. Уу, баба, как се надсъдих? Неп, не стаква демидж. Ако чуете защо станах на толкова хелт, използвах Razer Blade, да се увеличи демиджа, ама явно не е мултиплеер. Кое значи не ми умножава демиджа, ме добавя демидж. И аз явно съм на максимум демидж вече, така че. Ама аз съм безсмъртен някак да умра. Даже мога му само бомби така. Ако ще те бомбите ми правят повече демидж от аутоатаките ме. И ми дари 2 сини сърца, GG. GG! Това беше лесен рън. А, не помня как се отключваше по уръда. Ще играеш Team Fortress 2. Maybe. GG. Easy game. Overpowered. Piece of shit отново.